Здравейте! Казвам се Хавин и съм студентка в университетската болница Бахчи Шеир. Първата ми среща с Pearl Dental Hospital беше като пациент и трябва да кажа, че останах наистина впечатлена още от момента, в който влязох. Болницата е изключително чиста, модерна и много добре организирана. Персоналът беше много любезен и приветлив. Още от началото ме накараха да се почувствам комфортно и в сигурни ръце, което е много важно, особено ако човек се притеснява от посещенията при зъболекар. Едно от нещата, които най-много ме впечатлиха, е, че използват най-новите технологии и че всичко изглежда много професионално и на високо ниво. През цялото лечение се почувствах сигурна и уверена. Това беше причина да избера да следвам дентална медицина в Pearl Dental Hospital. Като международна студентка знам колко трудно може да бъде комуникацията в здравеопазването. Затова Pearl Dental Hospital разполага със специален отдел за международни пациенти. Екипът говори различни езици, обяснява всичко в детайли и наистина помага на пациентите във всяка стъпка. След този опит мога искрено да кажа, че Pearl Dental Hospital е място, което не само предлага висококачествено лечение, но и истинска грижа към хората. С удоволствие бих го препоръчала както на пациенти, така и на студенти, които търсят професионална, модерна и международно ориентирана дентална среда. Благодаря ви, Pearl Dental Hospital.